обясня на хората за реалните неща, как стои схемата за България. Има едно интересно нещо, нарича се Планът Ранът, който иска да се поинтересува, да чете. Но това не е фактор за в момента, защото това е свършен факт, станало е, реализирал се и ние говорим за отминали моменти. А трябва да говорим за настоящето и времето, което се намираме, за времето, в което се намираме в момента, защото хората, които живеят в миналото, почти нищо не можеш да научиш от тях, само можеш да си вземеш някаква поука и някакъв опит от това, да речеме, което те са препатили и могат ти го дадат като знания. И ти трябва да го прилагаш в твоето сегашното ежедневие, което е. Да речеме за храната. България вече почти няма никакви животни. Има, ако има хора, нали, то си има хора, които си гледат домашни животни, продукцията от тях се знае, че е истинска, не е химикали като по магазините, кефти кисело, прясно мляко, сирене, кашкавал, но знаеш, че е истинско. Такъв стана света, че вече с цел се гледат да се унищожават, те това пак го правят с цел, да гледат да се унищожават определени държави. Схемата там е набийте им вноса, който е седел по фризерите в чужбина, мършата и захранка с бокуците тук по магазините почват да ги пускат. Нали всичкото е внос, бе? Абе как? Къде имаме ние продукция? Къде ни е продукцията? Къде са ти прасетата, телетата, кравите и така нататък? Няма. Да се върна на темата. От 1991-1992 до ден днешен се внасят стари резерви от Европа. Ние също имаме като държава стари резерви и това е мършата по хладилниците, където седи замразената, боклуците. В момента имам 85% внос от Европа. Тук-там е, пак обясням, тук-там е някъде краварник, свинарник и така нататък. Това сте тия 15%. От тия 15% само 5% са ти износ. Само 5 кирливи процента, другото е за консумация на хората в държавата, които са. Та да речем за киселото мляко. Какво е това киселото мляко, прясното мляко? Какво е това? Аз ще кажа. Сухо мляко с закваска. Това е. Защото някой ще си каже, ама боженцето, то е да си ебе майката, бе. Не, бе. Това млеко е екстра. Това млеко е екстра. Всичките кисели млека са пълен букук. Отиваш там, в фирмата, където е Данон, Боженци, която иде, като видиш как ги правят и за какво стана въпрос и какви химикали се вкарват, за да не могат да се развалят, и ще си кажеш, брей, то където говори там, май явно е прав. Прав съм. Портокалите идват и от Гърция, от насам натам, фирми се оговарят с оня, с гърци, с всеки такива папуняци, най-вече с гърците. За предишни реколти идват им тук жълтясали, нашите ги боядисват. Айде, отива в магазина, гледаш свеж портокал, те му набият една спринцовка бокуци. Това не са портокалите от преди 20-30 години. Айде, моля те. Това е пунта мара отново. И ти, примерно, си мислиш, че ядеш или пиеш прясно и кисело мляко. На прясното мляко отвътре, тия къде са кутийките, има алуминиево фолио. Всичкото е напръскано с антибиотици и е пълно с консерванти, за да не може да се разваля. Сухо мляко, закваска, консерванти, антибиотици и като го пиеш, ти знаеш, че всичките тия храни, къде са с консерванти и с бокуци, ти като човек се консервираш.
и гледаш, примерно, някой, има ги такива много случаи, наложи се нещо да му изкопат гроба, нещо. Нали, няма да влизам в детайли, някой си каже, гледай го тук, той е. И те го изкопат след един месец, два, три. Той не се е разложил, бе. Защото тялото му се е консервирало от тия бокуци, където е ял през годините. Ти какво мислиш? Че тия химикали не ти влияят на организма и така нататък. Пълни глупости на търкалет. Ма това няма ти го кажат по телевизията. Преди години един професор от БАН, химик, бил инженер човека, много в час. Един път само са писали за него по вестниците и нашия почва, взимах тая продукция, кисели млека, пържоли и така нататък. Почва да им прави изследвания и човека направо е шокиран какви химикали се съдържат в храните. Същото и с пържоли, замразената риба, шунките, консервите, всякакви подобни. Не са тия чушки като преди години. Всичкото се държат да се химикализират пълно с бокуци. Знаеш кога няма да го разбереш, че е бокук? Когато ти си гледаш една коза или там овци или крави или каквото и да е и да знаеш, че е домашно и да знаеш, че там некъде си прасе трева, само че пак има проблем. Отгоре като те пръскат с химикалите и всичко като падне на земята и кравата като мине да го изяде и после пак леко влизаш в филма. И тези консерванти, които попадат в този организъм, ти какво си мислиш? Че с течение на времето употребата на такива видове храни, които съдържат консерванти, в които също има и химикали, те те разболяват. Предразполага се образуването на ракови клетки. На една ракова клетка да се образува и трябва от порядъка от 5 до 30 години. Тя се образува на такова ниво, че вече е в крайна фаза и каквото и да правиш, гориш. Затова е хубаво всеки, който има възможност, периодически, наполовин на една година, отиваш, правиш си изследвания за каквото и да било, за всичко, което е важно и така, да можеш да си гледаш здравето, защото ти може и да си здрав, ама вътре, като почва да се образуват раковите клетки с течение на времето, ти се разболяваш, ловите за един месец и текеня и си до там. Има хора, примерно, които генетически са се предразположени към образуването, към по-бързото образуване на ракови и туморни клетки и там вече те много по-добре трябва да си пазят здравето, отколкото нормалният човек. Така че всеки да си прецени какво да яде. Употребата на алкохол, цигари, чипсове, газирани напитки, антибиотици и други подобни силно предразполага към образуването на раковите клетки, злокачествени тумори също. Схемата тук е най-простата схема, която може да си измисли. И това е, те го правят с цел. Още Фройд, психологът, и там има един внук, който е неговия внук. Той започва да учи контрол на масите, влияние на хората. Там е друга маята, който иска да се поинтересува, да чете, най-вече да чете. Когато си стресиран, надбъбречната жлеза започва да отделя кортизол, но кортизолът също се отделя от епифизата. И като почне да става този цирк, ти си бракувана лисица. Така наречения кортизол или стресов хормон влияе когато е в високи количества, влияе на организма и предразполага към затлъстяване, оплешивяване, покачване на килограмите, силно
силно предразполагане за образуване. Значи той предразполага 80% за образуването на ракови и туморни клетки. И може да се развие синдром на Кушинг. Така че много трябва да се внимава какво се яде, стресовите ситуации да се избягват на 100%. Така че някой, ако види, да речеме, човек, който е на 70, 80, 90 години, горе-долу трезво мислиш, има ги и такива пияници. На 70-80 години пие, пуше, болест не го хваща. То няма да го хваща болест, защото надбъбречната му железа произвежда в нормални количества кортизол. То кортизол не е завишен. Няма как да се предразположи за образуването на раковите клетки. Да, органите му се скапват от алкохола, който приема. Черния му дроб се скапва, но той няма да се скапе толкова бързо, при положение, че ако е под стресова ситуация, може да го изяде и за 2 месеца. Защото надбъбречната железа, като почне да отделя голями количества кортизол, като почва организъм да се предразполага за образуване на ракови и туморни клетки и си брак. Затова ги има и такива хора. Гледаш, почва да се притеснява, хоп, колкото си по-стар, толкова по-имаш шанс да образуваш ракови и туморни клетки. И това е пак от надбъбречната железа и епифизията, като започват да изпускат кортизол, като е в големи количества, организма вече не функционира така, както си бил, да речеме, на 20-30 години. Метаболизма се забавя, всичко се забавя, органите, да речем, от цигари, от алкохол, от това, онова, черният ти дроб, белият ти дроб, всичко работи на 40, 50, 60%. Не е така, както е било преди години. И ти си викаш, ама какво стана, мене ме фана. Ще фане? Ще фане. Как няма да те фане? То е близко до акъла. И затова, примерно, с господин Короната. С господин Короната схемата е номер 1 стресът и после господин Короната. Бута се стрес по медите и някой, който е по-стресиран, първо по-разположен към стресови ситуации, по-лесно се панира, по-лесно се плаши от разни неща, той първо ще умре от стрес, отколкото от короната. И всичко е с цел, те много добре го знаят. Те затова много добре си имат психолози, аналитици, хора, които отговарят за мас-медии, за контрол на масите. Какво мислиш? Правителства с милиарди, където отговарят за толкова много неща и какво? Няма да контролират хората. Те ги контролират с цел, бе. Всичко е с цел, бе. Ти как мислиш? Бедното и болно население най-лесно се управлява. Това е близко до акъла. По телевизията се залива с глупости, не се говорят реалните неща. И винаги по телевизията, това им е цел, с цел, винаги. Станала катастрофа, еди къде си. Умрел е, еди кой си. Разбираш, това всичкото, и то си има механизми да си ебе майката. Всичкото ти влияе по-съзнателно и вече като ти влияе по-съзнателно, затова винаги съм казвал, ако гледаш телевизия, гледаш наистина важните неща. Такива глупости да ми говорят. Излиза ми еди кой си политик, който е, и почва да ти говори нещо. Ма те всичките говорят едни и същи неща, какво да ги гледам? По-добре да фана една книга, да си я отворя, да си я прочета на спокойствие, така, запали си, кефти лампа, кефти свеж да си запалиш, да си направиш атмосферата, както си прецениш ти, да ти е готино на тебе. И си отвори за нещо, което ще ти е полезно в живота, отвори и си прочети. А не да гледаш телевизия и там букуците да ти говорят едно и също и да плампат едни и същи приказки. И за какво стана въпрос? По YouTube какво правят? Само снимат забави, глупости, то това се продава. Така, всеки да си прецени и си направи сметката. Дали съм прав или не.